стена. Затуй на место паметни гранитен, ти спомените наш си изгрял и всеки помни по един учител и стръмното ръката му подал. Скъпи учители, честит празник! За вашата всеотдайност, за вашите грижи, за будните учителски нощи, искрена признателност и обич от вашите ученици. Поздрав за всички от групата за народно пеене с ръководител Ярослав Мурджев и танцов състав с художествен ръководител Михаил Денев и корепетитор Ярослав Мурджев. Само които прият. Ми се изчезва.